Вие сте с Hotspot от Нов български университет на първия учебен студентски ден. Как се казвате, момчета? Николай. Аз съм Мишо, приятел. Ти? Да. Как се казваш? Иво съм аз. Първокурсници ли сте? Да. И? Какво ще учите? Архитектура, то е маркетинг и е то там. И аз съм маркетинг. Какво мислите за следващия първи учебен ден след училищния? Супер е, много добре се го измисли и няма какво да кажа повече. Яко е, нали? Ти какво мислиш? Зергут. Ти? Партитура сефа.